Днес честваме празникът Трифон ден. С много настроение посрещнаха празника жителите на село Капитановци. Празникът започна на площада, а след това всички се отправиха към дома на най-добрият винар. В честването на празника се включиха и двамата заместник кметове на Видин, а именно Борислава Борисова и Добромир Дилов. Трифон или Деня на лозаря е български народен празник в чест на Свети Трифон. Чества се от лозарите, соколарите, градинарите и кръчмарите на 14 февруари по Григорианският календар или на 1 февруари по Новоюлианският календар, когато Българската православна църква официално отбелязва Трифонов ден. Празникът се срещва още като Зарезов ден, Трифон Чипия, Трифон Зарезой, Трифон Пияница. Днес жителите на Капитановци спазиха духа и традицията на празника. Кметът на Капитановци сподели повече информация за честването на Трифон Зарезан. От 5-6 години стана традиция да честваме този голям хубав български празник, свързан с лозарите и винарите. Капитановци не е типично лозарски район, както сме свикнали да казваме, но това не пречи, ние също имаме лозаря, също правим хубаво вино, така че нищо не ни пречи, а и се чувствам задължение да честваме този празник. Още повече той е традиция отдавна. Все пак в селото имате ли хора, които се занимават с лозарство? Как да ви кажа, значи няма професионално занимаващи се с този сектор на земеделието, но традиция е всяка една къща да си има лозе, бурета, мазе. И традиция е всеки един, който е дошъл на гости в Капитановска къща, да бъде посрещан с кана вино. Кой е най-стария лозар? Значи, така статистика не водиме кой е най-стария лозар, но човека, при когото чието лоза ще зарежеме днес, се казва Лозан Асенов, той е на почетните повече от 80 години, така че ще бъдем при него. Но кой е най-стария лозар? Това не сме. Какви сортове грозде отглеждате? Значи тук в района се отглеждат и винени сортове, и десертни сортове. Преобладава памит, димят, българ. Това са основни. И виното е букет? Виното е букет. Ако видите в ново село, ще видите вино от Берло, Каберне, Гъмзда, Винаро също. При нас преобладават по-светлите, по-свежите вина. Кое е най-доброто мезе за това букет? Има една приказка така, българите казват, свикнали свинско и винско, но най-добрата компания е най-хубавото мезе за виното. Празникът започна с вест. На площада, където хората можеха да опитат от скарата и да пинат по чаша червено вино. Томче! Ваши бъдичето лъче! Значи, какво имате лъжено? Ама, това ще се познава! Не, маниче, се познава! Това стане на воде! Двамата заместник кметове на община Видин Борислава Борисова и инженер Добромир Дилов бяха гости на празника Трифон Зарезан в село Капитановци. Оттам цялото се множество, предвождано от кръшно хоро, потегли към дома на Стефчо Йорданов, известен като един от най-добрите лозари в селото. Преди обредното зарязване на лозето, отец Арахин услужи водосвет за здраве и плодородие. Бави реби твоя, царем пророком и апостолом, и мучеником тия си похвала, и предстателница миру се непорочна я. Молитва ми, ангел. Първата лозова пръчка отряза Борислава Борисова с пожелание за хубава реколта. Попиздяваме.
В обичая за зарязване се включи инженер Дилов, като нарече. Да е много природна. Чак до февруари месец, как сме зарезали реколози. Стопанът на къщата Стефчо Йорданов, както и останалите гости, също почетоха обичая. Според местната традиция, всеки заряза лозито, постави на върха една отрязана пръчка лозова сърма. Следващите два дни, наречени в фолклора трифонци, се почитат за предпазване от вълци. Тогава жените не режат с ножици, за да не се стваря устата на вълка. Не плетат, не предат и не шият. Приготвят обреден хляб и след като раздадат от него на съседите, слагат залъци от хляба в кърмата на животните за предпазване на добитъка и на хората от вълците.